много с нашето хубаво читалище, с църквите, с всичко. Близо 30 години работя в читалището. Читалището създава празниците на селото. Това е, което ми доставя удоволствие. И ми харесва читалищната дейност. Основано през 1874 година с името Братска дружина земеделец, читалището в Ново село е едно от най-старите в областта и страната. Основано от учител, свещеник, общински писар и будни новоселяни, читалището получава редовен устав през 1885 година и се преименува на Ученолюбиво дружество Надежда. 11 години по-късно отново си връща името земеделец. Не след дълго се взима решение за построяване на самостоятелна сграда на читалището, тъй като то се помещавало на различни места през годините. Читалището в Ново село е основано преди 140 години. На 1 ноември ние му празнувахме тази кръгла годишнина. В него са работили много видни наши новоселяни. Подофицерското местно дружество Сан Стефано имало несъбран фонд за изграждане на паметник на падналите войни от освобождението до 1920 година. Двете сдружения, читалището и подофицерското, взимат решение за сливане в едно на двата фонда за построяване на обща сграда под името Дом-паметник читалище, като във фасадата да се поставят мемориални мраморни плочи с имената на всички загинали във войните новоселяни, включително и падналите въстаници през 1876 година. Читалището е различно с това, че отразява влиянието от Западна Европа, понеже граничим с Румъния, се използват по-така западноевропейски орнаменти, като например колоните или двата фронтона, които са над паметните плочи. Независимо, че се намира през годините, нали, на тоталитаризма, успяват хората да си запазят орнаментите и да си използват изкуството на архитектурата. Строежът започва през 1925 година с безвъзмездно предоставен план и 10 000 лева от новоселянина архитект Илия Попов. Той ръководил строежа до окончателното му завършване през 1932 година и дарил още мраморните плочи и златно мастило за изписване на имената на загиналите на стойност 180 000 лева. Той дарил и цялата си библиотека на читалището. Всичко е дело на читалището. Според мен не е, че работи в читалището, ако не е читалището, което е единственото средище, местно средище, което съхранява и пази традициите на това село, просто всичко ще се забрави. Основната задача на българското читалище е да запази българския фолклор, българските обичаи, корените на българската култура. Читалището е носител на орден Кирил и Методий първа степен, удостоено през 1961 година. През 2004 година сградата е призната за архитектурно-строителен и исторически паметник на културата от местно значение. През 2007 година новоселският ансамбъл за изворен фолклор е удостоен със звание представителен ансамбъл на националната селекция на Международния съвет на организаторите на фестивали за фолклор и традиционни изкуства към ЮНЕСКО. Ходиме по фестивали и събори в България и в чужбина. Побратимени сме с два града в Сърбия и в Румъния. Най-чаканите и красиви празници в духовния календар на България. На 11-тият национален събор за българско народно творчество Копривщица 2015 година. Ново село винаги са ни радвали с костюма си, който говори и за историята на това население.
за неговия многострадален път през вековете. Между другото, преди 5-6 години имахме на гости една група английски туристи, с които точно така правихме. Единия ден те ни учиха да играем някакъв техен танц, а на другия ден ние ги учихме да играят ръченица и дунавско хоро. Моите английски приятели, всъщност те са от целия свят, китайци, японци, аржентинци, от всякъде са. При първа възможност бих ги довела тук, защото разбира се има какво да им покажа и съм сигурна, че ще останат доволни от своето посещение. Беше прекрасно. Във възторг бяхме както ние, така и те. Иска ми се нашите млади хора по-често да се идват в Ново село. Ново село заслужава това.